Слънце във Водолей в всички 12 астрологични дома. Слънце във Водолей в първи дом. Такъв човек ще бъде индивидуалист, много уникален, ще бъде неконформист, няма да иска да се нагажда според хората около него, според своята среда. Ще има лидерски качества, ще бъде прогресивен, общо взето това ще посили всички негови водолейски черти. Така ще бъдат много видни. Слънце Водолей във втори дом. Такъв човек ще бъде много иновативен в финансовата сфера. Ще държи на ценностите. Така ще иска и да е добре финансово подсигурен, но няма да бъде много емоционално експресивен. Слънце във Водолей в трети дом. Такъв човек ще бъде независим мислител, бунтар, ще бъде много умен, няма да показва много емоции. Ще бъде повече в главата си. Все ще бъде замислен за нещо. И ще бъде така, тези хора са големи философи. Слънце Водолей в четвърти дом. Ще бъде голям иноватор в своята семейна среда. Ще има всякакви устройства, джаджи. Неговият дом ще бъде общо взето като лаборатория. Много често такива хора са и черната овца в семейството. И също така имат и голямо уважение към традициите. Слънце Водолей в петия астрологичен дом. Този човек винаги ще мисли извън рамките, ще бъде много страстен, експресивен, ще умее да се изразява така малко по-драматично. Ще бъде също доста забавен и може да има по-голямо его. Слънце в Водолей в шести дом. Такъв човек ще бъде много директен, практичен, провокативен в речта си. Ще бъде индивидуалист и общо взето няма да спестява нищо на никой и винаги ще си казва. Няма да има филтър между мозъка и устата, така да се каже. Слънце в Водолей в седми дом. Такива хора са като социални пеперуди, имат много приятели. За тях е също много важна любовта. Те са социално умни, така да се каже, могат да се приспособяват към различни социални прослойки и имат приятели от различни среди. Слънце във Водолей в 8 дом. Този човек ще бъде по-загадъчен, интензивен, мистериозен, ще има качество на психолог, независим ще бъде и чувство му за хумор така може да бъде малко по-жилещо и хапещо. Но това ще бъде неговата личност. Слънце във Водолей в 9-ти астрологичен дом. Такъв човек ще бъде голям философ, изследовател. Няма много да се съобразява с обществените норми. Ще обича така също да пътува и може да бъде голям мечтател. Слънце във Водолей в 10-ти дом. Такива хора винаги се открояват от тълпата, никой път не остават незабелязани. Много са амбиционни, могат да се революционира в някоя област, но може да са малко по-отчуждени и по-трудно да се сближават с хората в тяхното обкръжение и изобщо. Слънце във Водолей в 11-ти дом. Това отново ще подчертая с дебела черта тяхните водолейски качества. Тези хора ще са големи хуманитаристи, иновативни, интелектуалци, ще бъдат много умни и за тях ще бъде така много ще бъде важна свободата.
да има свобода на действие. И трудно е такива хора да се обвържат за нещо в някаква работа и дори в лично отношение да се обвържат за много дълго време. Това е малко като тяхната ахилесова пета. И Слънце в Водолей в 12-ти дом. Такъв човек е по-студен, по-неемоционален, по-трудно изразява емоциите си. Но личността му е много сложна и дълбока. Има много, което не се вижда на повърхността. Иначе също така ще бъде по-разсеян, състрадателен и може да бъде малко по-отчужден.